Днес в рубриката Код Хелт препоръчва при мен е доктор Марин Мухтаров. Ще говорим за пробиотици, симбиотици и всичко, което е полезно за чревния тракт. Здравейте, радвам се да ви видя. Също и за мен е удоволствие да съм тук. Толкова много въпроси винаги изникват. Вие сте истински специалист, но нека да започнем с пробиотиците. Винаги съветът е да бъдат приемани, когато приемаме антибиотик. Така ли е? Пробиотиците, по определението за пробиотици, това са живи микроорганизми, които попадайки в човешкия организъм, водят до ползи. Човешкият организъм контактува с множество микроорганизми. Тези микроорганизми са разположени в различни екосистеми. Те са в носоглътката и белия дроб, в пикочно-половата система, но най-много са в стомашно-чревния тракт. Микроорганизмите в стомашно-чревния тракт се наричат чревна микробиота. Чревната микробиота се състои от бактерии, протозои, непатогенни вируси. Те се намират в мирно съвместно съществуване помежду си. Чревната микробиота е в много голямо количество. На практика броя на клетките на тези микроорганизми, които обитават човешкото тяло, е повече от броя на клетките на собствения ни организъм. И в стомашно-чревния тракт те се намират в непрекъснато взаимодействие с външната среда. Антибиотиците са чудесни лекарства, открити от света, защото без тях ние нямаше да се развием толкова много, защото сме в контакти непрекъснато с вредни микроорганизми, но тези антибиотици могат да доведат и до влошаване на отношенията на бактериите вътре в стомашно-чревния тракт. Бактериите в стомашно-чревния тракт, чревната микробиота, като в екшън, са в две големи групи, добрите и лошите. Има и една трета група, коменсали. Те си живуркат, не са нито добри, нито лоши, обаче като се променят съотношенията на добрите и лошите, тези другите могат да заемат страната на едните или на другите. А това нарушаване на отношенията между добрите и лошите бактерии се нарича чревна дисбиоза. И тя, ако настъпи, ние може да я усетим с различни симптоми. Подуване на корема, куркане на червата, газове, диария или други неприятни усещания. И да, заради това ние съветваме да се приемат заедно с антибиотиците и пробиотици. Нужно ли е да приемаме пробиотик не само когато приемаме антибиотик, а когато имаме, да речем, вече заболяване на стомашно-чревния тракт? Да, добре е да се приемат. Има определени заболявания, при които пробиотиците вършат добра работа, като например B-Protect. B-Protect, бъди защитен. Бъди защитен, превенция. Може да бъде използван пробиотика както по отношение на профилактика на заболявания, така и по отношение на лечение на някои заболявания. Такива твърде точни, твърде стриктни протоколи не бих казал, че съществуват, но когато се ползват пробиотици, добре е да знаем защо ги ползваме, какъв тип пробиотик избираме и защо го избираме, защото пробиотиците не са дюс, не са еднакви всички. И е хубаво така да правим информиран избор и да търсим и лекар, защото трудно се ориентира човек на фона на такова изобилие от пробиотици, кой точно е подходящия за него, кой точно да избере, кой точно ще му свърши работа за конкретния му. Така че да бъде полезен, а не да навреди. Да. А каква е разликата между пробиотик и симбиотик? Защото в днешно време доста навлиза вече този термин. Тези термини се ползват все повече и повече, придобиха гражданственост. Едно време ги знаеха само лекарите, сега всички ги знаят. Вече всички сме. Така е. Пробиотиците, както казахме, това са добри микроорганизми, които вършат работа за здравето на човека. Добре, обаче те, за да се размножат, на тях им трябва подходяща среда. Подходящата среда се нарича пребиотик. Комбинацията между пребиотик и пробиотик се нарича синбиотик, т.е. нещо, което действа синергично, едновременно. Оттам идва думата синбиотик. А препоръчвате ли използването на симбиотици? Има ли подходящо време от годината, когато хората сме по-предразположени да имаме проблеми с стомашно-чревния тракт и е редно да се предпазим? Лято е, но аз заради вас съм си сложил сакото, за да изглеждам добре в студиото, но иначе всъщност е горещо. И ето, точно в това време е удачно профилактично да се ползват пробиотиците, не заради горещото време, а защото по време на лятото хората тръгват на почивки. Отиват на море,
но там има голямо струпване на хора на едно място и рискът да се заразиш с някакъв патоген е много голям. Хубаво е, ето в този случай, профилактично да се вземе Б-протект или друг подходящ пробиотик, да се започне ден-два преди пътуването, по време на пребиваването и няколко дни след това. Пробиотика няма да ни предпази от заразяване. Но пробиотика, ако се заразим, риска от тежко протичане на заболяването намалява. Разкажете малко за B-Protect, бъди защитен. Нямам търпение вече да разбера. Аз силно се вълнувам и подкрепям теорията, че трябва да има превенция. Така че искам да ми разкажете за състава и всички полезни свойства. Работя с този пробиотик от доста години и съм го избрал по ред причини, но една от най-важните е, че работи. А това, че работи, е обратната информация от хората, от пациентите, на които си предложил и предписал правилно този пробиотик. Каква е неговата особеност? B-Protect се състои от 5 пробиотични щама. 3 от тях са от групата на лактобацилите. Lactobacillus bulgaricus, всички го знаят, ние сме закърмени с него от момента, в който сме проплакали. Втория е Lactobacillus rhamnosus. Той затруднява прикрепването на патогенни бактерии към стената на червото. И третия е Acidophilus, който произвежда по-голямо количество млечна киселина. Те и другите я произвеждат от лактобацилите и така се създава една благоприятна кисела среда за размножаването на добрите бактерии. Четвъртият вид е Bifidobacterium longum. Той произвежда от водно-разтворими фибри късоверижни масни киселини. Каква е ролята им? Те са енергетичен източник за чревните клетки. И последният Streptococcus thermophilus, има го и в закваската на киселото мляко. За него се счита, че подобрява усвояването на млечната захар, което е важно за хора, които нямат този ензим в достатъчна активност, лактаза се нарича, заради който не могат добре да усвояват млечната захар. Тези 5 пробиотични щама са вкарани в една матрица, която се състои от 2 пребиотика. Това са инолин и пектин. Това е благоприятната среда, за да се размножават бактериите. И няколко витамина. Това са витамин А, витамин B6, витамин С и витамин D3, които имат отношение към имунитета. Аз искам да попитам, може ли да го пием профилактично? Може. И дали трябва да правим пауза или целогодишно можем да го използваме? Целогодишно няма смисъл. Профилактично хубаво е да се взима по време на прием на антибиотици или при пътуване. Да, една капсула дневно. Само да уточня, че хубаво е да се приема далече от храненето. Когато стомаха е празен, бързо да го напусне. Тогава се активират. Не. Всички лактобацили са живи. Те са живи бактерии. Стомаха произвежда солна киселина, в жлъчния сок има жлъчни киселини. Това е неблагоприятна среда за добрите бактерии. Всичките щамове не се влияят толкова много от солната киселина. Няма да ги ликвидира, но може да намали броя им. Затова е хубаво да се взима далече от храненето, бързо да напусне стомаха и да отиде в червото, където да окаже благоприятните си ефекти. Това важи за всички пробиотици. Доста хора, особено в летните месеци, прибягват към даден тип режими, разделно хранене, плодове, зеленчуци. Значи това е подходяща предпазна мярка да се чувстваме добре. Да, как може да го и как трябва да го съхраняваме? Няма специални изисквания за съхранение, тъй като са стабилизирани. Не го дръжте на под задното стъкло на автомобила, на пряка слънчева светлина, защото при всички случаи броя на бактериите ще намалее. Достатъчно е да стои на стайна температура. Новите модерните пробиотици не са като по-предишните генерации, които изискваха непременно съхранение в хладилник. Сега чак толкова няма нужда. И един любопитен въпрос, нямам търпение да разбера, как избрахте вие да бъдете гастроентеролог и какво е за вас професията? Каква е вашата мисия? Гастроентерологията е дял от вътрешната медицина, от вътрешните болести, която изучава стомашно-чревния тракт и жлъчно-чернодробната система. Това са най-много органи, които са разположени в човешкото тяло. Всички те са разположени в корема. И диагностиката на стомашно-чревните заболявания може да бъде голямо предизвикателство. Често пъти да бъде разказ неочакван край. Нещата винаги са свързани и така увлекателно разказвате. Пожелавам ви още много, много успех с пробиотика и с всичко, което се заемате. Нека да бъдем здрави. Ако искате, може да направите един апел към всички наши зрители и това, което искате да достигне до тях. Бъдете здрави!
Хранете се здравословно, не препивайте, не прияждайте, но не бъдете и прекалено чувствителни на тези теми. Трябва да живеем живота си и да се предпазваме. Много ви благодаря. Yes. Това беше всичко от нас, а вие останете с Scott Health.